Какво виждаме, уважаеми зрители? Да, хора, това е в крайна сметка живота. Виж, сега имаш 5 топки. Верно? Да, ама не трябва да си играеш с тях, трябва да целиш горната града. Да! Трети изстрел! Гол! 3 точки! Какво начало? Край на времето! Справя се много добре с дрибъла между чолето. Настъпваш топката. Оп, забрави топката. Травата е пълна! Настъпваш топката и пипаш градата. Не мога да повярвам. Какво се случва, уважаеми зрители? За първи път в историята на всички челенджи е Хикс. Даже не знам как го постигнах. Чета, заради вас променям правилата на игрите. Добре дошли на EliteBet Arena! Участници, готови ли сте за битка? Да! И нека по пътя към трофея започне сега! Събрахме 10 инфлуенсъра, които ще се борят за големия трофей. По пътя към трофея, участниците ще преминат през 5 различни предизвикателства, докато не остане само един. Здравейте, приятели, аз съм Чоле, роден през 2009 в Бразилия. Идвам тук да преподавам на момчетата малко футболче, малко торнадота, еластикота и така нататък. Очаквам да се забавляваме, да ни е готино и да поспортуваме малко. Той има и награда ли? Ми ще спечеля, бе, що да не спечеля? Ще си купя нещо готино, ли? На детето играчки, защото си няма. Здравейте хора, казвам се Лян Иванов и съм вече на цели 28 години. Не съм ритал футбол доста време и не знам как ще се представя, но се надявам просто конкуренцията да е по-зле от мен, за да мога да стигна поне до финалната игра. Очаквам да има много готини момчета, където ще ги смачкам на футбол, това очаквам. Ако има някой е ритал от скоро, ще ме бие, ама ако сте инвалиди като мен, ще ги сцепя. Не мога да губа, обаче в тази игра мога, понеже не съм добър. Не мога да губа в игри, които съм добър. А в тази не съм, така че... Кой съм аз? Аз съм този, който сложил смирителна риза на Лилия Начкова. Чувствам се добре. Очаквам много да се изложа, защото аз съм просто рапър, мисля, че си личи. Аз съм играл в футбол 7 години, бях централен нападател, може би съм много бърз, ама много контузии, много глупости, така че не знам дали ще го покажа това. Казвам се Деян Спасов, на 30 години съм. Преди 7 години създадох първия български канал с изцяло футболно съдържание в YouTube. И горе-долу това е важното. Очаквам да се представя горе-долу на ниво. Контузен съм, вече съм възрастен, лявото коляно ме боли, обаче сме дошли да побеждаваме, ако можем. Мисля, че имам шансове, да. Играл съм дълго време в футбол и към момента игра в 4-та лига, капитан съм на Академик София, така че надяваме се, че опита ще надделее. Дали мога да губя? Не мога. Аз не съм на олимпийския принцип важно е участието. За мен победата е над всичко, така че се боря до край. Какво става, хора? Аз съм Ванко и по принцип знаете, че цъкам на врата, но днес ще трябва да покажа качества и напред, да ще го направя. Чакам да не отпадна веднага, да стигна до напред, ако мога да го спечеля, не знам, виждам доста качествени кадри, така че бъде доста трудно да успея да се справя. Кои са моите силни страни? Добър вратар съм, направо, не знам, окей, нека да направим нещо, нека сложим някакво предизвикателство за хората. Ако направи някакви лайкове това, колко лайка да направи и да пази в следващото предаване, аз съм на врата. 1000 лайка и ще пазя в следващото предаване на врата. Ако бих направил с награда, не знаех, че има награда, не знам какво ще направя с нея, сега ще мисля. Здравейте хора, аз съм Коби Върклака и съм тук, за да спечеля явно. Смятам, че бъде интересно. Ще има много екшън и отново казвам, надявам се да спечеля. Моите силни страни е защитата, дефендинга. Ела до мене, няма да минеш лесно. Мога ли да губя? Да, мога да губя. Стига да е честна играта, да е добра играта, компетитив да бъде. В смисъл да ме затрудни как се трябва и как се трябва да загубя. Казвам се Цветелин Ставрев, на 23 години от София. Очаквам да дойда тук да спечеля, просто я се тръгна. Моите силни страни са това, че нямам слаби. Каза ли го вече някой или всичките най-вероятно? Не мога да губа и то изобщо. С наградата, не знам, нещо гъста ми прекъсва на пасата, така че ще отида на газаджия. Васил Кирилов Андонов, Андон, стари дядо. Очаквах първо да закъснея повече, но ето тук съм, готов съм, мисля, че ще ги бия всички, батко. Моите силни страни, десния ми крак, нищо друго нямам силно. 500 кинта, или ще направим giveaway, или ще ги дадем за благотворителност. Здравейте, аз съм Трайко Христов. Интересен факт за мен е, че постоянно ме бъркат с някакво момче с две имена, нямам идея, ютубър или инфлуенсър или там някакви новости и все тая.
Но истината е, че аз, Трайко, съм един професионален футболист и днес ще им покажа как се случват нещата. Нищо, че съм със скъсан менискус, ще се вади, ще става. Важно е фън. Да ни е готино, да се забавляваме, само готини хора сме се събрали. Смятам, че имам шанс да спечеля, но каквото такова. Мога да губя, разбира се. Това винаги ни прави по-силни, скъпи приятели. Така че дори да губите, вярвайте в себе си, надъхвайте се повече и мачкайте. Това е истина. Аз съм бившия на чолето. Той по принцип трябваше да се казва Зарязаме заради жена. Трябваше да се казва Стефан, обаче като се роди и с задна ножица изрита доктора в топките и затова го кръстиха Кристиан на Кристиано Роналдо. Какво да кажа, аз бях баскетболист едно време, малкият Джордан ми викаха, сега ще им във футбола как ще ме наричат. Не съм ритал от супер много време, ама няма проблем, аз като гледам тук какви куци коне са и Ставрев е тук, няма да отпадна пари. Очаквам, ако случайно спечеля 500 така, обещавам, че ще спра да с пороците. Първи кръг ще има 5 заложени топки около наказателното поле. Играчите ще трябва да се целят в мишените, като горните две мишени дават по 3 точки, долните по 2, а центъра 1 точка. Играе се и за време. Времето започва при старт и спира, когато пипнат горната града. Последните двама отпадат от надпреварата. Първото предизвикателство, първи изтегли късата крилечка или пък не, Ставрев. Чакай, що да е къса, бе, брат? Ами, защото първия винаги е така малко по-прецакан. Игра номер 1, само това ще ти кажа. Като кажа старт, започваш. 3, 2, 1, старт! Първият участник Ставрев стреля, 1 точка! Втора, 2 точки! 3 точки! Пропуск! Трябва да градата, 4 точки за Ставрев! Какво начало? Край на времето! Първият участник Ставрев с 4 точки. Вторият участник е футболен мозък. Готов ли си, братле? Готов. Добре, когато кажеш старт, започваш. 3, 2, 1, старт! Започва нашият втори участник. Първи изстрел, пропуск. Цели се към тройката. Втори изстрел, 1 точка! Трети изстрел, пропуск. Четвърти изстрел, това беше много близко. Петия. Стреля, пропуск, 1 точка, трябва да пипнеш градата. Край на времето! Третият участник е Йоан Петър. Много хора от вас питаха и искаха да участваш. Йонка, ето и ти си тук. Готов ли си? Да, казвай старт и да почваш. Добре, 3, 2, 1, старт! Стартира Йоан Петър. Първи изстрел. Това е много далече, Йонка. Втори изстрел, първа точка. Трети изстрел, пропуск. Това беше близо. Играеш за време, не забравяй. Гол! 2 точки. Минискуса, чуле! Играеш за време. Минискуса, какво стана? Трябва да пипнеш градата. Извади се, не мога. Край на времето! 2 точки за Йонката! Гледай сега, ела за контента, виж как си намествам минискуса. Янков, ела! Гледай сега какво се случва. Какво виждаме, уважаеми зрители? Да, хора, това е в крайна сметка живота. Обясни ми малко, какво се случва сега? Ами сега си намествам минискуса, защото съм с късан минискус и постоянно се вади. Ама оправи ли го? Да, сега съм по-добре. То се вади, намества се малата си трябва. Искам да видиш, че просто уважавам и съм дошъл, благодаря за поканата, въпреки съм с късан минискус. За мен е чест да съм тук да целя. Колко точки направихме? 2 точки, бързо време, мисля, че имаш шанс. Нещо бонус, няма ли докато за бонус точки хората се абонират за канала на Йоан Петър и да ударят лайк бутона. Да, и се абонирайте за Стилян, защото е много готино момче. Приприличило, така че абонирайте се, натиснете камбанки, каквото искате. Ай! Следващият участник е Андон. Много хора искаха и ти да участваш. Дойде и твоя миг. Готов ли си? Готов съм, брат. Значи аз ще покажа на всички, че трябва да се цели горе вдясно. Да не се изложиш. Готов ли си? Като кажеш старт, започваш. Чакай! Старт! Той започна. Давай! Добре. Втори изстрел, пропуск. Трети изстрел. Гол! 3 точки! 3 точки за Андон! Стреля! Четвърта точка! Стреля! Трябва да пипнеш градата! Играем и за време! Край на времето! Какво направи, човек? Горе вдясно, никой няма да цели горе вдясно. Следващият участник Килиан Мбапе, брата на Мбапе. Готов ли си, Чоле? Не. Като кажа старт, започваш. 3, 2, 1, старт! Започва Чолето, първи изстрел. Чоле, трябва да целиш мишените. Да, знам. Втори изстрел. Първа точка! Стреля! Пропуск! Имаш още 2. Играеш за време. Втора точка. Чакай Слевачката. Стреля. И беше близо. Пипа градата и край на времето. 2 точки. Добре. Имаш шанс. По-добре от 0, между другото, защото миналия път имаше 2 с 0. А сега ще има ли? Може ли участници? Ще разберем. Сега ще спъна някой. Добре. Следващия.
Следващият участник е Ванко. Когато кажа старт, започваш. Играеш и за време. 3, 2, 1, старт! Започва Ванко. Първи стрел, първа точка. Явно и вратарите могат да целят мишени. 2 точки! Имаш още 2 топки, да знаеш. Едната се отдалечи. 3 точки! Едната. Играй се, още наймаш. Още наймаш. Трябва да си насочиш. Играеш и за време, не забравяй. Стреля! Трябва да пипнеш градата. Играеш и за време. Край на времето! 3 точки, братле, браво! Между другото, едната топка ти се отклони, не знам дали видя, и тя отиде малко по-назад. Ама ти си я стреля така. 3 точки. Седмият участник е вирусчето. 3, 2, 1, старт! Играеш и за време, не забравяй. Бавничко, не си дава зор. Първи изстрел, града. Градите не са тука. Стреля! Една точка. За момента 2 точки. Тази беше вътре. 3. 3. Трябва да пипнеш градата. 3 точки за вирусчето. Край на времето. 3 точки. Браво, човек. Ти ги уби. 3 точки. Това е много добър резултат. Със сигурно се класираш. За момента на последно място е футболен мозък с 1 точка. Така че... Поне 2,5. 2,5, може би сигурно ще те класират. Да, и ако си бърз. Ще видим. Добре, много хора между другото искаха и ти да участваш в третия епизод. Аз си ходя първи. Добре, когато кажа старт, започваш. 3, 2, 1, старт! Започва Янков. Първи стрел, пропуск. Втори стрел, пропуск. Трети стрел, 1 точка! Четвърти, 2 точки! Стреля 3 точки! О, какво направи Янков? Край на времето! 3 точки! Направи ги, човек! Ох, остава. Пипни сърцето, чай, пулса ми е 120 вати. 106. Виж да гледаш тук, ти си работи. Диаграма, ЕКГ си прав след всеки удар, че са на години. Това от годините, бе. Добре, нямаме успех. Мерси. Ай, ще се видим. 3, 2, 1, старт! Започва Лилиан, първи стрел. Странична града, много далеч. Втори стрел. И там беше много близо. Трети стрел, 1 точка. Играеш и за време, не забрави. Аут. Пети стрел. Край! 1 точка за Лилиан. Между другото, 1 точка е много спорно, защото сте двама с по 1 точка. Сега последния, ако вкара повече от 1, със сигурност отпадаш. Ще стискам палец се провали. Ако оцели 1 точка, има шанс по време да се класираш. Това ти е единствения шанс. Да не оцели повече от 1. Добре, ще стискам палец да се провали иначе. Добре, пожелавам ти успех. Мерси. Концентрирай се, Коби. Трябва да ти поне 2 точки. Или 1 точка и най-бързо време. Правим ги. Аз съм защитник, ама ще успеем. 3, 2, 1, старт! Започва Коби. Стреля първи. 1 точка! Изстрел, пропуск. За момента 1 точка. Трябва да играеш за време. 4 точки за Коби! Уважаеми зрители! Какво направи? Стреля! Играеш и за време, но ти вече сигурно си се класирал. Стреля! Пропуск! 4 точки за Коби. Той пипа горната града и славяме край на времето! След изиграването на първи кръг, на последните 2 места завършват Лилиан и футболен мозък. Те отпадат от надпреварата. На първо място е Ставрев с 4 точки и най-добро време. Момчета, вие за съжаление отпадате още в първи кръг. Какво не ви достигна? Точност. Аз играх за по 3 точки в 4 от ударите ми, което явно беше грешка, защото другите заложиха на сигурно, ама мен не ми се залагаше на сигурно и си отпаднах. Смятате ли, че сте разочаровали и вашите фенове? Те си знаят колко можем. Аз да, живи здрави другия път. Очаквахте ли повече от себе си? Поне втори рунда отида, ама не успях. Категорично да. Добре, момчета, за вас по пътя към трофея приключи. Пътят ви е натам. Чао. Във втори кръг отново има 5 заложени топки, като този път започват близко към далечно разстояние. Играчите имат за цел да вкарат топката по въздух във вратата. След 5 удара взимат заложената топка пред конусите, минават през тях и трябва да настъпят топката на гол линията. Отново се играе за време, започва да тече при старт и спира, когато пипнат горната града. Последните двама отпадат от надпреварата. Втори кръг започва отново на нашата Елитбет арена. Ставрев, ти пак си първи, брат. Какво става? Не знам, това ти го правиш. Защото каза, братле, че първия винаги отпада и втори път сега ще ме пробваш. Добре, ако продължиш, може би и трети кръг пак си първи. Добре, когато кажа старт, започваш. 3, 2, 1, старт! Първи стрел, първа точка за Ставрев. Започва, втора точка. Трети стрел, трета точка. Четвърти, 4 точки за Ставрев. Имаш още една. Стреля, тикна. Дрибъл сега между конусите. Трябва да ближиш градата. Край! 4 точки за Ставрев. Втори е Янков.
Готов ли си? Ще видя. 3, 2, 1, старт! Първи изстрел за Янков, първи гол! Една точка! Втори изстрел и... Нищо! Продължаваме, трети изстрел, гол! Минаваш между конусите. Край на времето! Три, 2, 1, старт! Започва с първи изстрел, първа точка! Доста ударно започва. Втори изстрел, втора точка. Трети изстрел, трета точка за Ван Кол. Дава голяма заявка, четвърти изстрел. Гол! Гол, да! Играеш и за време, не забравяй. Пети изстрел, пета точка! Дрибъл между конусите. И трябва да пипнеш, настъпваш на линията и пипаш градата. Край! 5 точки! Какво пише? Я да видя. Ван Кол. Добре, голяма заявка. Даваш 5 точки. Със сигурност се класираш между другото. Следващият участник на нашата Елит Бет Арена е Коби. Да не си фен на Белгия. Те съм на KDB, брат. 3, 2, 1, старт! Започва Коби. Първи изстрел, първа точка за Коби. Играеш и за време. Първи изстрел. О, далече. Пречи ми, това е. Трети изстрел, много далече. Играеш и за време, не забравяй. Четвърти изстрел, гол! Последен изстрел, стреля! Дриба между конусите. Трябва ли да го правят Суиса? Давай! Трябва да стъпиш топката на голнията и да пипнеш градата. Край! Аз съм защитник, брат. Кога пускаш тук само нападатели? Добре, какво мислиш? Имаш ли шансове? Мисля, че нямам шансове. Май заминавам. Спорно е, защото идва Йонката, който в момента е контузен. Да, ако стане нещо на крака, не знам. Може би... Може ли да влизам на шпагати? Или трябва да съм? Йонка, може ли да влиза на шпагати? Защитник съм, брат. Трябва да направя нещо за видеото. Ще се извади ли този път минискуса? Да се вади, да не се вади. Аз тук ще разчитам на точки, не на време. Защото сигурно ще го вада, 2 минути го наместа, продължавам. Това е положение. 5 точки ми ще те класират. 5 от 5? Да, така че... Ма така кажи, бе, човек, сега ги правим. Добре. Добре, готов съм. Ти кажа старт, започваш. Добре. 3, 2, 1, старт! Илон Петърс, първо изпълнение, първи гол. Не бърза, каза, че няма да си дава зор. Чило е момчето. Втори изстрел, втори гол! Добре. Той каза, че не си дава зор. Йонка, не бързай. Трети изстрел, гол! Обаче има и друго. Ако не успее да вкара четвъртата, може би ще стане тегъл. Прицелва си Илон Петър. Четвърти изстрел и гол! Последна! Ако вкара, със сигурност се класира. Без напрежение. Специално за чолето и само за чолето. Стреля! Гол! Трябва да направиш дрибъл, Йонка. Спокойно. Той не си дава зор, каза, че... О, финчета на Йоанката вече се самочил си я подхожда. Прави си направо гавра с хората. Трябва да настъпиш топката и да пипнеш градата. Край на времето! Много добре, между другото. Не, истината е, че просто трябва наистина лека по лека, че някакви резки движения и малата страх. Виж хората за какво са готови за контента като цяло. Да. За хората го правиш. За хората, за всички, за себе си това е предизвикателство и за мен самия, разбираш ли? Браво. Да. Трябва хората да взимат пример между другото за тези Не трябва да взимат пример от мене. Ако имате проблем с коляното, отидете, оперирайте се, защото аз моята операция бава вече половин година, защото все нямам време. А здравето е на първо място, така че не взимайте пример от мене. Важно е да не ви се случват такива неща, нали? Пожелавам ви да се борят. Само да сте здрави, защото това не е важно. Добре. Борбата е много важна. Добре, успех. Продължаваш нататък. Да. Андонката е следващият участник. След 3, 2, 1, старт! Започва. Ама трябва по въздух! Трябва по въздух! Какъв пропуск! Втори стрел, гол! Първа точка! Обаче започна много лошо. Трети стрел, гол! Четвърти стрел, пропуск! Пето изпълнение. Добре, трябва да минеш с дрибъл. Играеш и за време, не забравяй. Настъпваш топката и пипаш градата. Край на времето! Аз ще го засичам на хронометър! Какво става, човек? Какво стана с първата? Първата... Значи виж сега, аз почвам с оправданията. Още от моето предаване. Първо, единственият участник с... Нищо не стана, бе, брат. Виж сега, има едни стелки, ще ги подаря след събитието, които наистина могат да ти помогнат. Отпадам ли? Не се знае, има още участници. Виж кой във вашите те па не гласуват. По-скоро в останалите участници ще се молиш просто и каквото стане.
Искате да бягате по-бързо, да скачате по-високо и да се движите с лекота? Запознайте се с революционните карбонови стелки, създадени да подобряват представянето ви на всяко ниво. Леки, устойчиви и с перфектна енергийна възвръщаемост. Почувствайте разликата при всяка крачка. Повишете скоростта, намалете умората, достигнете нови върхове. Carbon Steps. Carbon Steps. Готов ли си? Не. Добре. 3, 2, 1, старт! Започва виращето. Първи стрел, първи гол. Втори стрел, втори гол. Добре, тук тези са лесни, да видим следващите. 3 от 3. Четвърта и пета обаче вече са трудни. Четвърти стрел. Последна. Гол! Трябва да видиш между. И край на времето. На 3, 2, 1, старт! Първи стрел, първи гол. 1 от 1. Чолето дава голяма заявка. Килиан Ембапе. Втори стрел, 2 от 2. Добре. Бързо също се справяш. Трети стрел, града. Давай, играеш и забравяй, не забравяй. Трябва да ти поне още един гол. 4. Много далече. Последна. Спокойно, бе, спокойно. Не си дава зор. Пети стрел, гол. Минаваш дрибъл между конусите. Справя се много добре с дрибъла между чолето. Настъпваш топката. Оп, забравяй топката. И край на времето. Смяташ, ще се класираш. Сега ли? Да. Не съм ги бил, между другото, ние си говорихме нещо, но май да. Добре, ще видим тук в слушалката, друго ми казват. Ама нека да разберем. Коби, ти отпадаш с 2 точки. Какво не ти се получи? Не ми се получи това, че даваш само предизвикателство за нападатели. Какво е това? Дрибъл, изстрел? Аз съм, виж го, чуй го! А ти искаш да кажеш, че защитниците не са футболисти? Брат, те не са кой е футболисти. защитник? Именно! Аз съм защитник. Обаче, за съжаление... Добави за следващия път за момчета, ще дойдат някакви други момчета, ще се оплакват пак със същото и трябва да го направим честно. Само нападатели искаш да викам от следващия епизод. Той е комарджия! Аз съм защитник! Как да го направим? Ама виж, той дори не е футболист. Виж, поне... Знаеш какво? Аз си мислех, че точките от първи рунд са брат, аз затова са лигаех. Аз са лигаех, да. Реално, ако му ги пишем... Реално! Ако ти ги пишем си между трето и пето място, да. Аз отивам с вируса на другия рунд. Смяташ ли, че си разочаровал твоите фенове? Извинявам се, ако съм разочаровал някой, да знае, че в момента съм професионален борец, не футболист. Да дойдат на ринга другия път. Добре, Коби, за теб по пътя към трофея приключва сега. Пътят ти е натам. Благодаря ти. Предавам микрофона към другите загубеняци. Един от другите загубеняци. Един само. Момчета, според вас кой отпада? И тримата сте с по 3 точки. Ще ви кажа кой от тримата със сигурност продължава. Най-бърз от тримата е Янков. Кристиано. Атлетико Мадрид. Ти със сигурност продължаваш, братле. Пътят ти е натам, продължаваш. Аз и в любовта съм най-бързия. Андон Качоле, един от вас отпада. Казвам ви кой отпада, за да не ви бавя. Загубилият, за жалост, е Чолето, който отпада с най-бавно време. Направих всичко за моите хора. 33 секунди. 33 секунди. Добре съм, бе. Направих всичко за моите хора, защото им обещах 9 часа стрим, сега 8:30, продължавам. Какво да правим? Ще се борим. Аз отивам да гледам матч тогава. Успех. Добре, Чоле, с теб пътя към трофея приключва. Мерси. Пътят ти е натам. Нали натам? Ами където искаш. Не, то сака ми е там, натам и натам може да продължиш. Ние ще говорим после. В трети кръг играчите ще трябва да целят горната града. Имаме 5 заложени топки, отново се играе за време. Започва да тече при старт и спира, когато пипнат горната града. Последните двама с най-малко оцелени гради или с най-бавно време отпадат от надпреварата. 3, 2, 1, старт! Започва Ван Кол. Първи изстрел не успява. Втори изстрел далече. Не бързай! Четвърти. Пропуск. Последна. Дали ще оцели една града? Не! Пипе градата, играеш за време. Край! 0 точки. 3, 2, 1, старт! Започва вирашето. Интересен метод, между другото. Втори стрел. И това беше много близо. Трети стрел, пропуск. Четвърти стрел. И за малко. Пети. Оп, града! Пипаш горната града. 1 точка за вирашчето. Край на времето. Беше доста така интересно. Как подходи с копване. Копакабана. Копакабана. Виж, сега имаш 5 топки. Верно? Да, ама не трябва да си играеш с тях, трябва да целиш горната града. Да. Ще пробвам. Ще се справиш ли? Фен на Атлетико Мадрид ли си? Но това е единствения мач, който съм ходил някой. Верно? Да, буза ми от 2009. За втори път. На кой стадион игра Атлетико Мадрид? Сантьяго Бернабео ли беше? Не, това са Реал Мадрид, а с Атлетико са... Не знам, аз бях в... Добре, нека хората в коментарите да напишат. Кажете къде играят Атлетико Мадрид и не ми се подиграйте. Добре. И да оценят твоето представяне до момента, между другото. Какво това? Да оценят представянето си. Колко от 1 до 3 са? 3, 2, 1, старт!
С левачката да видим какво ще направи Янков. О, първа града! Играеш и за време, не забравяй! Странеше града. О, втора града за Янков! Трябва да пипеш гората. Край! Край на времето! 2 гради за Янков! Нали каза, че не си играл в футбол? Бех голмайстор в 7 клас. Нали каза, че не си играл в футбол? Тренирал съм като ученик до 5 клас. Не съм играл от 7-8 години. Ами, значи късмета начинаеш ли? Верно. Ще трябва да тичам на лаком после. Еми, такъв ти бил късмет. Айде, успех! Мерси. Ставрев, готов ли си? Ами този път не съм първи, да видим. Ами точно това е, може би и лошото да знаеш. Сега ще разберем. Добре, 3, 2, 1, старт! Почва Ставрев. О! Трета, пропуск. Четвърта, пропуск. Пети. Край! Лизната! Една точка за Ставрев. Еми, една. Добре, тук и времето зависиш, нали? Да, важното беше да не е 0. Да не е 0, да, защото 0 е много тежко. На времето това съм по-бърз, така че важното е с Янки да продължим двама. Това беше. Така ли? Ами ако играете после 1 в 1? Нищо, той ми обещал, че ме пусне. Така ли? Да, трябва да ми 500 лева си оправя колата. Каква кола караш? Или е тайна? Нема ти кажа. Само пасат, братле. Айде. Добре, айде успех! Как ти беше името? Трайчо? Трайко. Трайко е следващият участник, аплодисменти за Трайко! Айде малко, бас майката, колеги сме! Трайко е професионален футболист, каза, че го разпознават като Йоан Петър. 3, 2, 1, старт! Започва Йонката. Това беше близо. Не си дава зор. Това беше 3 точки на първи рунд. Йоан Петър. Близо беше. Нашата Елит Бет Арена явно е сложна за нашите участници. Трети изстрел, пропуск. Имаш още 2, не забравяй. И за време играеш. Последна възможност за Йоан Петър. И пропуск, трябва да пимеш горната града. Имаш възможност, така че играй за време. Край! 0 точки за Йонката. Малко на сърце. Малко на сърце, но не се знае нищо, има още участници. Антонката е следващият претендент за титлата. Просто тежестта е много голяма, която в момента лежи на плещите ми, тъй като всеки очаква аз да удара 5 от 5. 3, 2, 1, старт! Започва Антонката. Първи много неуспешен опит. Втори стрел, пропуск. Трети стрел. Близо беше. Четвърти. Пропуск. Последна. О, града! Последната града! Пипа горната града. Край! Тя последната града те спаси, брат. Спаси, ама не се знае докъде, защото все пак може би и времето ще играе. Какво правиш, човек? Я ми кажи, това екипче много ми е било любопитно. Откъде го имаш? Това екипче, брат, е на 100 годишнината на Марица. Христо Стоичков дойде в Пловдив лично. Знаеш, това е първият отбор на Христо Стоичков и ги подписа. Браво! Аз лично си взех от него, цак, разписваме, направихме снимка, поговорихме си някакви работи. Ние сме така от малки сме израсли. Да, ами той ли ти любимия футболист? От българските? Да, от българските. Може би да. Въпреки, че не съм успял да го гледам, от тези, които не съм успял да ги гледам, Стоичков. Те съм ги гледал бървата. Като световна личност? Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо. Той ще значи активен. Вчера вкара. Вчера вкара, между другото. Още малко и 1000 гола. Нали? Ще ги постигне 100%, да. Великан. След изиграването на трети кръг, на последните 2 места завършват Ван Кол и Йоан Петър. Те отпадат от преварата. На първо място е Янков с цели 2 точки, който се е устремил към големият финал. Единствените двама в миналия рунд, който направихме 5 от 5 по въздуха. Между другото, да, наистина. И просто се доказахме в това реалити и оставихме на... Дадохме им шанс. На младите, на момчета. Да са живи и здрави, много ми е интересно кой ще спечели. Кой ви е вашия фаворит от останалите? 4 човека остават. Янков, Андон, Ставрев и Вирусчето. Аз съм за всички, аз съм за спорт. Който бие, живи и здрави. Така че просто според мен това беше, че ние малко се възгордяхме с него миналия кръг. Не бяхме хъмбъл. Няма значение, брат. Важно сме живи и здрави, продължаваме и това. Самочувствието ли ви изиграва лоша шега? Не, ние сме скромни момчета, живеем скромен живот, добри сме, помагаме на хората. И това общо взето. Сега не искам да си правя повече четки. Добре, момчета, пожелавам ви успех от тук насетне. За вас по пътя към трофея приключи. Пътят ви е натам. Айде, чао, благодаря, че гледахте. Само да ти кажа, че тук Watch Time ще ти падне супер много, защото звездите са... Да, тръгваме. Сте, че Watch Time надолу, какво направим? А пък вие, ако искате да участвате да сте на мястото на Ван Кол и Йоан Петър, станете мембъри на канала, ударете по един лайк и се абонирайте за канала.
Време е за полуфинала. Тук ще се върнем в нашето детство с играта Всеки лаком. 4 участника ще бъдат разделени в 2 полуфинала чрез жребии. Всеки полуфинал ще бъде матч в 2 полувремена от по минута и 30 секунди. Ако резултатът е равен, ще се стигне до дуспи. Като при всяко напускане на топката извън полето от даден играч ще се брои като наказателна точка. При 3 наказателни точки ще бъде отсъдена дуспа за опонента. Победителите от двата полуфинала се класират за големият финал. Изтеглихме жреби, в който Ставрев и Янков ще играят един срещу друг. Баща срещу син. Баща ми! Сега ще ти покажа. Момчета, кой ще спечели? Той. Не, той ще спечели. Според теб? Добре, Добре, кажи ми, защо си по-добър от Янков? Чичо ми го уважавам, не мога да го се съпоставям. Сега ще му направиш пагат. Искате, Отзад, че го ритна. между другото, само да ви кажа, ако свършите наравно, ще играете дуспи. Ще видим, айде, ще го измислим движение. Добре, момчета, пожелавам ви успех. Като в полуфинала ще се включи и нашият вратар Любе. Ела за малко, трябва да те покажем. Два вратара има тук, не знам. Как? Два вратара има тук? Два вратара? Два вратара има тук. Обаче разбрах, че се познавате от някъде. Вярно ли е това? Еми, то резервните вратари се познават. Резервният вратар на по пътя към трофея и резервният вратар в живота. Примерно! Пате, какво се случва вече? Ти си виновен! Резервните вратари си имат солидарност. Трябва да сме коректни. Добре, момчета, пожелавам ви успех. Да, благодаря. И хората да ударят по един лайк за тази битка на полуфинала. Време е за полуфинала на нашата EliteBet арена. Янков срещу Ставрев. 3, 2, 1, старт! Започва първият полуфинал. Много интересен сблъсък между другото. Голяма двойка са двамата. О, гледайте какво става. Белингам срещу Янков. Изстрел! О, града! Какъв пропуск! Янков се опитва да направи някакви финтови движения. Опитва се. О, залъгващи движения на Янков! Преминава Ставрев. Да видим. Изстрел! И първи аут. Има време, момчета, играйте. Давайте. За първи път Ставрев взима топката в свои ръце. Тръгва с топката, финт наляво, финт на дясно. О, какво преминаване! Дали ще стреля? Не успява. Залъгва вратаря, ама Янков го пуска. О, изстрел! Спасяване на Любо. Браво, Любе, добре се справяш. Янков срещу Ставрев, уважаеми зрители. Това ако не е за 10 000 лайка, ударете ги веднага. 10 секунди остават, последна атака. Ставрев с топката, финтира на дясно. Да видим каква поредна футболна изстрел и аут. Последна атака. За момента скучно първо полувреме между двамата и край на първото полувреме. 3, 2, 1, старт! Започва второто полувреме на нашия полуфинал. Янков срещу Ставрев. Каква футболна драма. Реал Мадрид срещу Атлетико Мадрид. Финтове тук. Фаул, но играеме. Финт тук на Ставрев. Янков пак прави някакви много интересни финтове. Изстрел! Опасност тук за Ставрев. Янков обаче владее повече топката. Изстрел! От Ставрев. Втора наказателна точка за Ставрев. При още една Янков ще изпълнява дуспа. Дали няма да видим пък решителна дуспа? Ръцете тук, внимавай! При следваща такава проява ще има наказателна точка. Финтира Янков, изстрел! И Любо спасява! Ставрев с топката. Ще го финтира! Наляво тръгва! Дали ще премине нашият вратар? Надясно тръгва, обаче не стрелят нашите полуфиналисти. Много интересно се мешат. Пазят се общо взето. Приятелски матч. Изстрел! Какъв гол! 1-0 за Ставрев! Последни атаки за Янков. Трябва да се върнем в матча. Последни 20-30 секунди, уважаеми зрители. Минава между краката, изстрел! И пропуск! Любо хвърля. Има последни секунди. Янков с топката, не се отказвай. Имаш време. Ставрев сега отнема. Той бави в момента, уважаеми зрители. Бави времето. Уж бяха приятели. С такива приятели врагове не ти трябват. Янков с топката. Последна възможност за Янков. Няма време. Изстрел! И пропуск! Дуспа! Това е дуспа! Последната секунда дуспа за Янков. Уважаеми зрители, драмата е пълна. Сега ако вкараш, направо преминаваме към дуспи, защото резултатът ще стане 1-1. Янков, подготви се. Когато си готов, ти си. Последна възможност за Янков в момента. Да видим. Стреля! И пропуск! Край! Победител е Ставрев! Честито. Класираш се за големия финал. Какво стана? Топ класа. Топ класа? Видя ли как ви мушна между краката? Дайте само... Ти мушна на вратаря. Аз няма как да му вкарам иначе. Така е. Кой си пожелаш за големия финал? Какво ще пожела? Чакам готов Андон ли, как се казваше? Време е за вторият полуфинал на нашата EliteBet арена. Андон се изправя срещу вирусчето. 3, 2, 1, старт! Започва вторият полуфинал. Много интересна двойка. Вирусчето се срещу Андон. Огромен Андон в сравнение с вируса.
разликата в физиката е огромна, но това нищо не означава. Меси срещу Кристиано Роналдо бих казал аз. Няма и подценяване, Андон не трябва да подценява в случая. Оу! Дали подценява, може да му изиграе лоша шега, между другото. Не се знае. Гледайте сега Вируса с топката. Трябва да тръгва наляво, тръгва надясно. О, какви финтове! Мощи има между краката. О, опита се. Андонката се забавлява като цяло. Забавлява се, перфектен. О, гледайте се какво прави тук. Дали ще стреля? О, изстрел! О, града! И това е първи наказателен удар. Това е като малко на котка и мишка играете в момента. О! Добър опит, Андонката само ще вратаря изстрел. И втори наказателен удар. При 3 ще има дуспа. Виршето изстрел. Аут. Първи наказателен удар и за Виршчето. Резултатът е 0-0. Андон с топката изстрел. И пропуск. Дуспа! Дуспа за Вируса! Каква драма! Супер неочаквано! Това е може би един от малките шансове. Засилва се като Кристиано Роналдо. Засилва се изстрел и гол! 1-0! Драмата е пълна! Играем! Долката стопката, 10 секунди изстрел! И първи! Играете последна атака! О, долу тема! Излезе само ще вратаря! Финт! Край на първото полувреме! Аз се изморих. Измори се? Да. Добре, смяташ ли, че го подцени в първото полувреме? Не съм. Не си? Мога, брат, аз вече не играя. Толкова си можеш? Да, ще се радвам, ако спечеля. Вирче, ти играл ли си в футбол? 7 години. 7 години? А ти колко време си играл в футбол? И аз толкова. Толкова, 7 на 7. Значи 50 на 50 в случая. Има още едно полувреме. 3, 2, 1, старт! Вируса, сега Андонката малко се засили. Много интересна битка тук. Опаси, изстрел! Любо спасява обаче нашият вратар. Драмата е пълна. Много интересна битка между двамата. Комична дори на моменти. От Вируса аут. Андонката с топката. Изстрел! О, тук напрежението се оказва. Андон с топката. Изстрел и Любо спасява. Много лесно искаше да премине през нашият вратар. Става малко време. Андонката вече е под пара. Дали ще успее да победи? Вирус срещу Андон. О! Какво преминаване? Финт! И нашият Любо вратар спасява. Изстрел! Какво се случва, уважаеми зрители? Изстрел! Спасяване на вратаря! Играй! И двамата вече не могат. Андон срещу Вируса. Последни секунди. Тази топка дали ще излезе? И играй! Изстрел! И аут! Втори аут за Вируса. Играйте, давайте, момчета. Не се отказвайте. Андонката с топката. Изстрел! И пропуск! Спасяване на вратаря! Какво спасяване на нашия вратар? Андонката с последна възможност, между другото. Последна атака. Дали ще успее да победи? Финтира! Втори финт! О! Последни секунди! Играй! Изстрел! И пропуск! Дуспа за Андон! Последна възможност! Ако Андон вкара тук, ще има дуспи. А ако изпусне, отпада, а Вируса отива на големият финал. Последна възможност за Андон. Засилва се, изстрел и гол! Дуспи! Беше супер близко. Не знам дали го усещаш. Да, аз винаги съм накосан. Накосам? А ти беше накосан да отпаднеш? Аз направо си бях отпаднал, аз не мога да дишам, брат. Така ли? Ето вижте хора, физическата подготовка. Това ще стане по-интересно. За вас го правим. За вас го правим, точно така. Добре, време е за дуспи. Първа дуспа за Андон. Стреля и града! Пропуск! И сега вече напрежението във Вирус, в който се засилва като Кристиано Роналдо, между другото. Гледайте какво става, каква стойка! Стреля и гол! 1-0! Стреля Андон и гол! 1-1! Вируса обаче има една дуспа по-малко. Това означава, че може и да поведе в резултата. Вирус сега засилва се пак. Много интересна засилка. Стреля и спасяване. Тук не знам какво се опита да направиш. Трябва вече да повежда в резултата Андон, ако иска да се класира за големият финал. Засилва се. Стреля и пропуск! Спасяване на нашия вратар. Айде, Вирус, че готов си, давай. Стреля и гол! О! Какъв гол! Нашият вратар си личи, че по принцип резервния. Шегувам се. Тук късмета на Вируса оказва
Голям. Четвърта дуспа за Андон. Ако изпусне тук, става много тежко. Напрежението си оказа вече влияние. Андонката стреля и гол! 2 на 2! Усмихва се, обаче знае, че може би има шанси да отпадне. Много важна дуспа, само да ти кажа. Трябва да вкараш, за да поведеш в резултата и да имаш последна възможност. Засилва се вируса. Стреля и спасяване! Спасяване! Равен резултат. Пета дуспа за Андон. А ако вкара тук, ще постави под голямо напрежение вирус. Каква е тази засилка, господине? Засилва се тук, все едно се засилва на финала на световното. Стреля и гол! Каква дуспа! Сега, задължение вируса да вкара тази дуспа. Ако не успее, ще отпадне. И Андон ще е вторият финалист. Засилва се, стреля и пропуск! Андон е вторият финалист. Драмата е пълна, момчета. Поставяме, брат. Добре, че не се паднах срещу някой силен. Между другото, вие сте много интересна двойка. Наистина, хората наистина много ще ви се изкефат. Благодаря. Андонка, класираш се за финал? Брата, скосирахме едва дишам. Дано има само дуспи сега. Между другото, срещу Ставрев. Той си те пожела, между другото. Каза, че иска срещу теб. Аз него си го пожелах. Но каза ми, че те е бил в някакво предаване твое. 4 на 1. Аз не знам за кой предаване говори. Какво става, момчета? Много достойно представяне, между другото. Явно не е било достатъчно, за да продължим, нали? Вирусът до последно водеше. Нареално ще да победи Андон. Янков, а ти изпусна дуспа на финала. Аз нарочно. Нарочно? Аз нарочно. Исках да видя Ставрев поне един път на финал. Според вас, кой ще спечели финала? Ставрев ще спечели, защото е по-припка такъв. Какво не се получи за вас да отпаднете? Аз много се легава, мен това ми е. Аз нямам въздух. Добре, момчета, за вас по пътя към трофея приключи и пътят ви е натам. Чао. Айде. Дойде време и за големият финал. За да определим шампион, играчите ще се изправят в 3 битки, като първият достигнал до 2 победи, печели по пътя към трофея епизод 3. Първата игра ще ни върне назад във времето с ретро дуспи. Играчите ще се редуват и имат по 5 изстрела. Тръгват от центъра и играят срещу вратаря. Който има повече голове след 5 дуспи, печели една точка и първи рунд. Втората игра ще бъде подобна на полуфинал, всеки лаком 1 в 1. Играчите ще имат 2 полувремена по минута и 30, а победителят в рунда ще бъде този с повече голове в края. А ако резултатът е равен, след първите 2 игри ще се играе трета, а именно решителни дуспи. Дойде време и за големият финал, а именно Ставрев срещу Андон. Момчета, достойно представяне до момента. Те умрели, брат, хвърлили си тук всичко. Това ще е най-скучният финал, брат, ама много добро представяне, да. Ами мисля, че отвяхте конкуренцията без напрежение, макар че и двамата... Ама не знам, някой игра дуспи накрая. Ама той ти беше на коса между да играеш дуспи. Да бе, аз по-ще му дам 100 лева и... За пътни. За пътни, мога да се... Вече е спечелил в главата си, виж, ще да даде 100 лева. Добре, какви са ви очакванията за финала? Имаме стара връжда с него, Саша. Да не се изложим много. Това сме очаквали. Колко повече се сложиш за това? Винаги може повече. Винаги. Добре, момчета, пожелавам ви успех и нека финала започне сега. 3, 2, 1, старт! Тръгва Ставрев, първа дуспа. Финтира, не бърза. Дали ще проведе? Изстрел, пропуск! Тръгва Васето, първа дуспа, не си дава зор. Изстрел и гол! 1 на 0! 1 на 0! Втора дуспа за Ставрев, нашите ретро дуспи. Изстрел, пропуск! Андон тръгва сега, следваща дуспа. Засилва се, изстрел и пропуск! Пореден пропуск на нашите финалисти. 1 за Андон, трета дуспа за Ставрев. Засилва се, финтира вляво, вдясно. Настъпва топката. Финтира, изстрел и какъв пропуск! Продължава да бъде резултатът 1 на 0. Андонката тръгва срещу нашият вратар. Финтове, ляво, дясно, копва топката! Много далече, много далече. Четвърта дуспа за Ставрев. Тук може би е задължен да вкара вече. Ставрев се засилва, Реал Мадрид. Финтира вляво, вдясно. Изстрел, пропуск! Засилва се, изстрел и пропуск! Последна възможност за Ставрев. Ако изпуснеш тук, първи кръг ще е за Андон. Засилва се. Изстрел и гол! 1 на 1! Какъв боц! Финтира, опитва се. Избяга му топката. Може да я хване. Изстрел и пропуск! 1 на 1. Сега играете до грешка. Продължаваме. Шеста дуспа за Ставрев. 1 на 0 резултатът. Изстрел, пропуск! Андонката тръгва много динамично. Ако вкара се изстрел, пропуск! Ставрев тръгва отново. Засилва се с десен крак. Копва топката! Но нашият вратар спасява. Андонката засилва изстрел и спасяване на Любо! Все някой ще вкара, момчета. Ставрев тръгва. 7 или 8 дуспа, вече ги изгубих. Засилва се. Финтира. Надлъгват се. Не, пропуск.
Андонката пак с решителна дуспа. Ако успее да вкара, печели. Изстрел! 8 или 9 дуспа, вече не знам коя. Ставрев е с топката. О, каква засилка. Изстрел! Пропуск! Момчета, опитайте се да не биете в него. Андон финтира сега. О, тръгва на скорост. Пропуск! Любето обаче тук просто показва класа. Голям. Изстрел! Пропуск! Момчетата се затрудняват с тези ретро дуспи. Андонката тръгва. Финтира, изстрел! Любо спасява. Не е толкова лесно нашите предизвикателства. Все пак се намираме на EliteBet Arena. Ставрев с топката отново. Тръгва с финтове, цак-цак. Финтира вляво, вдясно. Едно и също. Между другото няма идея как да вкара Ставрев. О! Финт! Изстрел! И гол! Какъв гол за Ставрев! Сега Андон, ако не вкара, първи кръг ще отиде към Ставрев. Решителна дуспа. Ако Андон не вкара, първи кръг отива. О! Какъв гол! Имам чувство, че нашите финалисти очакват един да вкара, за другия да вкара. Ами продължаваме. Играем до пропуск. Ставрев с топката. О, финта ляво! О, залъгва нашият вратар. Знае, обаче не е пропуск. Андонката с възможност да реши това предизвикателство. Засилва се с десен крак. Ляво отдясно, забрави топката. Копва капана! Не! Ставрев тръгва сега. Изстрел и гол! Андон тук е задължен да вкара след толкова много пропуски. Тръгва Андонката. Задължение. О! Не мога да повярвам. Какво се случва, уважаеми зрители? One eternity later. За първи път в историята на всички челенджи Хикс. Даже не знам как го постигнахте. Аз също не знам. Момчета, заради вас променям правилата на игрите. Това е интересното. Това е интересното. Да. Наистина, ексклюзивно правим един решителен матч, който бие. Ако и там не се биете, вече не знам. Едно в едно. Ето го и нашият вратар, който спаси 48 поредни дуспи. Аплодисменти и по един лайк да удариме за нашият вратар. Любо. Браво, Любе! Ексклюзивно само пред вас казваме какво се случва до момента. Андонката и Ставрев не можаха да си вкарат и нямаше победител в ретро дуспите. Играха 5 часа и половина, стъмни се времето, стана 12 часа през нощта, затова решихме да преминем към класически матч 1 в 1. 3, 2, 1, старт! Започва пак отново нашият финал. Тук, момчета, без фалове, тук ще свириме дусп. Изстрел! Ставрев обаче си започва, иска да си вкара головете. Андонката. О, какъв финт на Андонката! И от Андон, първа наказателна точка. Ставрев с топката. Опитва се. О, Андонката отнема обаче втора наказателна. Джуд Белингам с топката. Реал Мадрид срещу Марица Пловдив. О! Као! Дуспа за Ставрев! Много добре ти изигра, брат. Усмихва се обаче, знае, че тук ще вкара. Голям шанс за Ставрев. Изстрел! И спасяване! Какво става и тази дуспа не можа да вкара Ставрев. О! Внимавайте, момчета, внимавайте! Ставрев с топката! Финтира! Андонката се отказва. Тръгва двамата и стрел гол! 1-0 за Ставрев! Бави времето в момента, Ставрев, засилва се. За вратар, между другото, показва завидни умения. Последна атака, момчета, последни секунди на първото полувреме. Бави времето, последна възможност. Дали ще стреля? Изстрел! И край на първото полувреме! Това са фойерверките отвънка, които ще почнат след малко. Айде, на 3, 2, 1, старт! Резултатът е 0-0 и започва второто полувреме. Ставрев с топката. 1-0 за Ставрев. Андонката трябва да наваксва, ако иска да има шанс да печели големият финал. Кой ще прибере купата? И 500 лева. Засилва се Ставрев, финтира Андон. Бави времето, между другото, бави времето! Бави ти времето! Ставрев си прави някакви заигравки и си води, да. Общо взето без напрежение. Стреля! Охо! Каква намеса на Любо! Остава по-малко от минута. Резултатът е 0-0 за Ставрев. Ставрев, Андон обаче много се измори. Това момче даде много по пътя към трофея. Виждате, вече пази дори. Вече има нов вратар. Ставрев с топката. 3 секунди остават. Ставрев ли ще е големият чемпион? Изстрел! Любо спасява. Нашият вратар направо днеска отказва нашите участници. Ставрев с топката. Дали Андон вече не се е отказал? Ставрев още взето обикаля терена. Само срещу вратара излиза. Антон се отказва. Последна възможност да изравниш резултата.
Засилва се! Стреля! И край! Ставрев е шампион на третия епизод! За първи път в живота ми спечеля предаване. Честито, победи според мен с голяма предида. С голям замах. Толкова лесно. Значи, вие сте скандални наистина. Колко време играхте? Стана по-интересно, бе. Стана интересно. Ние с него си имаме връжда от отдавна. Добре, момчета. Той беше сигурен, че тук ще спечеля. Аз не мога да хода, брат, накрая. На Знаеш, че ще го вземе. Но Дуспи имах шанс някакъв, защото 50-50. Ти Дуспите си много гадни на тебе и в неговото предаване ги биеше, затваря очите и цели скобата, разбираш? Добре, Ставрев, какво ще направиш с наградата? Както знаете, аз също имам предаване, си направя на малка рекламка. Пределът отивайте да гледате. Да, абонирайте се за моя канал, както и за Андон. Мога да извикам някой интересен гост. Точно така. Абонирате за Андон Мюзик. Точно така. Музикалния ми канал. Точно така. Добре, с тия 50 лева покани някой така по-колоритен, да речем Шоу Спид. Нека напишеш в коментарите кой да извикам. Да, нека напишеш в коментарите кой да извикаш в следващия ти епизод. Кажете вие кой искате да поканя в следващия епизод. Някаква така популярна личност. Може да не е и футболист. Сега ми изкача едно име. Кажи го. Валери Божинов. Валери Божинов. Аз ще кажа Благо Джинсъс. Благо Джинсъс. Представете си на финал. Благо на финал с Валери. Нали? Да, ще дойме да гледаме. Ама само да гледаме, защото ако ритаме няма да гледаме. Добре, аз примерно в миналия епизод казах за Димов и Памеца, че ще направим благотворителен матч, ако направим 5000 лайка. Да речеме да направим 10 000 лайка в този епизод и ще поканим Благо и Валери Божинов. Втория епизод има 150 000. Ще ги направим. Ще ги направим. Айде за добра кауза. Да, и пишете в коментарите кой да е следващият, който да участва и да бъде следващия победител. Момчета, големият победител се казва Цветелин Ставрев. За първи път някой ми каже името правилно. Така ли? Да. Това е Цветомир по принцип. Ето, виж, това ти казвам. Честито. Да, благодаря. Купата е тук. Първо да си поговорим с Андонката, тъй като той е на нашето второ място завършва. Така е, така е. Андонка. Играем матч за матч. Така. Днеска е утре. Други ден отново. Не ти се получи на финала? Следващия въпрос. Малък шанс. Следващия път. Но аз много се изморих. Нямах идея, че стигна до финала. Колко пъти се връщаше след като аз карам? Виж ли за какво става въпрос? Да, наистина. Скандална история. Не вярвах, че финала ще реши пак от същите тия тичания. Смисъл, или го избутам до Дуспи, или няма къде да се... Ти каза какво ще направиш с наградата. Да. Ще инвестираш в твоята поредица. Да. Ами добре, дойде време. Все пак, преди това, трябва и да връчим нашия чек на стойност от 500 лева. Аплодисменти. Браво. Тази победа специално за моя Чичо Янков. Благодарение на нашите приятели от EliteBet получаваш 500 лева. Леле, написали си ми правилно името. Браво. Да, силна продукция, добре. Заповядай купата, може вече да я дигнеш. Ами честито! С това, уважаеми зрители, приключва епизод 3 на По пътя към трофея. Ако искате, може да станете мембъри на канала и да вземете участие в някои от следващите епизоди. Ударете лайк бутона и се абонирайте за моите канали, както и за нашите 10 000 лайка. 10 000 лайка. 10 000 лайка. Аз бях Стилян и до следващия епизод. Ай!